По желание на доста ваши коментари, дойде момента и да ви дам много от нещата, които да ви бъдат полезни. Тук ще включа и това за действените хора, които ще стартират. Ето ви техники в днешното видео как да се справите с нещата. Как по-малко жените да бъдат мъже в сексуалното ложе и как мъжете да върнат своята позиция като мъже в интимността си. Как жените да започнат да правят по-страстен секс, когато се е родило бебето или са били отхвърлени от партньорите си. Какво още можете да направите, ще разберете след малко. И сега да започнем с първата техника, която е насочена както към тези, които все още нямат дебют, така и към тези, които или не са изпитвали оргазми от доста време, или са забравили какво им доставя удоволствие. Това също помага да опознаете тялото, както собственото си, така и на другия. Техниката е създадена от Мастър и Джонсън. Те са двама гуровци на сексологията от щатите. Аз много обожавам да чета тяхните методи, с които те са помагали на двойките. Техниката на Мастър и Джонсън е 7 дена. В първите 3 дена жената е манекен. Тя дава доверието си на мъжа, за да може той да опознае нейното тяло. Но това се случва след като първо разбере какво той знае, че на нея хареса. Първия ден мъжа започва да прави всичко с жената, което смята, че на нея ще й достави удоволствие. Не забравяйте, че през тези 7 дена няма полово проникване. Имаме само опознаване на тялото, както собственото, така и на другия. Това е начин да разберем какво доверие имаме, както към себе си, така и към партньора. В първия ден се случва, както казах, това. Мъжа опознава и прави нещата, които смята, че на партньорката, с случая жената, и харесват. Жената на свой ред се наслаждава до толкова, колкото може да се отпусне. Ако нещо обаче и липсва, нейно задължение е да го отбележи, да го запомни и на следващия ден тя ще бъде тази, която ще насочва през цялото време опознавателя. Всяко нещо, което иска да изпита, по начина по който иска да усети, тя ще бъде тази, която ще насочва. Предварително се упоменават нещата, които са позволени или не са позволени, още преди да започне първия ден. Затова ще се научите и да общувате и да бъдете открити. Какво искате, какви фантазии имате и какво бихте желали да изпитате. В третия ден обаче се случва нещо прекрасно. В третия ден мъжа прави следното нещо. Събира уменията, които е направил върху жената първия ден, поставя и това, което тя му е дала във втория ден и ги комбинира за третия ден. Така накрая се обсъжда какво точно е изпитала, какво още е искала да изпита и къде се е случило всичко в нейните мисли или нещо не е било ясно за неговите разбирания. Единия ден се дава почивка, за да можете да релаксирате. След това се сменят ролите. Мъжът става манекен, а жената става опознавател. И това нещо се повтаря. Така че, скъпи мои, насладете се на тази техника. Тя е за сплотяване, опознаване и липсата на доверие започва да се превръща в една основна частица. Скъпи мъже, ето ви нещо, на което да обърнете внимание. Нещо, което ще ви е полезно. Ако жената, с която ще правите полов контакт, е стегната, притеснена, непредразположена, не сте имали време за любовната игра или нещо се е случило, тялото ѝ ще бъде много по-стегнато, много по-непредразположено и тя самата няма да ви допуска да правите каквито и да е любовни игри с нея. Отбележете го това и не се напъвайте.
защото тя в момента е с други мисли, други идеи, други насочености. Но несъзнателно няма да може да ви го каже. Съзнателно ще ви обвинява, че вие нещо не сте направили както трябва, без да има представа, че тя самата в случая не познава своята интимност, не знае какво иска да изпита, но е чувала там някъде от приятелка, колежка или в TikTok, че трябва да има еди какво си преживяване. Бъдете внимателни, ако ви обвиняват за нещо такова. Не приемайте вината на свой гръб. Бъдете наблюдателни, защото това ще е във ваш плюс. За жените, които са в мъжката си роля. Мили дами, опитайте се да оставите повече мъжете да водят в сексуалните ви отношения. Бъдете тези, които казват: аз искам да изживея този сексуален миг с теб. Можеш ли да ми го дадеш? Има ли как да водиш днеска ти нашите сексуални отношения? Искайте, за да бъдете в женската енергия. Но през един толерантен и много способен начин. Това ще ви бъде полезно. Мъже, ако сте в ролята с жена, която е вече доста повече мъж от вас, върнете си я. Как? Ето сега ще чуете и това. За да мога да се върна, ако съм мъж, в мъжката си позиция и жената да ме чуе като мъж, се налага да започна да говоря нещата, които не ми харесват. Скъпа, прекалено много ми казваш как да върша нещата. Довери ми се. Все пак и аз мога да правя неща. Скъпа, позволи ми и аз да бъда малко по-мъжката фигура в нашите отношения. Нека да предприема мъжките действия. Като например, аз да съм силния, аз да съм водещия, аз да съм човека с последната дума. Преди това сме обсъдили, накрая аз давам последната дума. Както пред децата, така и пред тебе. Не забравяйте, че това е много важно, за да може децата ви да се научат да бъдат толерантни, да бъдат мъже, жени, според зависимост от пола, и да знаят как да общуват и комуникират с партньора си. Това е нещо, което днешните деца виждат в отношенията. За това ще поговорим в наше друго видео. А вие се наслаждавайте на упражненията. И нека да са ви полезни. Аз съм Вили Кръстева и за да мога да продължа да развивам канала си, бих ви помолила да последвате канала ми, да се абонирате с камбанката, да лайкнете или да споделите. Може и да коментирате, за мен ще бъде много голямо удоволствие, ако задавате въпроси. Приятен и прекрасен ден! Забавлявайте се с новите задачки!